СА8937 са на. Лъжат се за проблемите. ЕА0254АВ 100% скърцаше. А това пърди. Което пак си е вид шум. Каквото и да си говорим, колкото и джиджан да е дизайна. На CV5466R, джиджаните дизайни на автомобилите също не са опростени от наказания. Леле, какво беше това? Без номер, без нищо. И днеска не за пръв път виждам превозно средство без номер. Те не са само тротинетки, не са само скутери, не са само някакви неизяснени. Всякакви са. Мисля, че не само той, а и CV0190 ОМ. То зад него си свърли фаз. СВ4557 АК или МК. Казах им да не ме занимават със себе си. СА5968 ТВ. В съвсем скоро време приключвам да занимавам с тези скапани бакшиши, защото това е бахти досадничество. Леле, какво е това, бе? Какви са тези пирони, какви са тези вери, какви са тези... Това железария подвижна ли е? Какво е? Подвижна железария, брат. Гле. Абсурд. Трагедия. 2507 ОА. Мисля, че оттам идваше. Много зле, безсрамни. СВ 2552 СЕ. Това нещо много скърца. И принципно е нормално тези превозни средства да имат номера.